Здравейте на всички хора, аз съм Криси и днес ще направя ревю на новият Мою Aoyans Cube. Преди да започнем с видеото, искам да благодаря страшно много на магазин Без паника, които ми предоставиха това купче, за да му направя ревю. Без паника е моят най-любим магазин за купчета, който може да намерите по-долу в описанието. Освен купчета, продават и доста интересни неща и съм сигурна, че ще ви бъде интересно да разгледате. Можете да намерите както този скюб, така и още доста интересни купчета, а някои от тях скоро ще видите в мои бъдещи видеа, така че можете да се абонирате за този канал, за да не изпуснете нещо. А сега, без да губим повече време, нека да преминаваме към видеото. Последният скюб на Мою беше пуснат преди 2 години и определено беше време за нещо ново. Те го направиха като вдигнаха летвата много високо с новият си модел Мою Aoyans Cube. Сега нека поговорим малко повече за него. Първото нещо, което ще видите след като си го закупите, е тази тъмносива и много стилна картонна кутийка, на която е изписано името на купчето с златни букви. Когато отворите кутийката, вътре ще видите купчето, както и още една малка бяла кутийка до него, а в нея ще намерите специални вдобнати капачки, за които ще си поговорим малко по-късно в днешното видео. Също ще намерите едно опътване за това как се реди скюб в случай, че не знаете, както и ще видите две от типичните карти на Мою с снимки на някои известни кюбъри. Сега нека поговорим и за самото купче. То пристига в новата здрава и красива пластмасова кутийка на Мою, която освен кутийка може да стане на красива поставка, на която да седи вашето купче. За да стане на поставка, трябва да махнете нещата на дъното, да ги сглобите заедно и да ги сложите на синята основа, като по този начин вашата поставка ще бъде готова много бързо и лесно. Нека обаче се фокусираме върху купчето. На външен вид то е малко по-изпъкнало от миналият ми X-Men Winnie's Cube, но поне аз много лесно свикнах с изпъкналата форма и тя не ми е създавала абсолютно никакви проблеми. Цветовете също са много подобни с тези на другият скюб, като някои са малко по-светли от други, което на мен лично ми допада. Купчето е с размери 55 мм и тежи точно 352 грама, което го прави малко по-малък и малко по-тежък от X-Men Winnie's Cube. Но нека да видим и най-важното нещо, а именно въртенето, което при този скюб е повече от уникално. А купчето се контролира изключително лесно благодарение на вградените 24 магнити, осигуряващи стабилността. Сечението на аглите също изобщо не е за подценяване. Купчето може да сече агли чудесно и за тези от вас, които са като мен и се притесняват от разглобяване на купчето по време на редене, мога спокойно да ви успокоя, че направих над 1000 нареждания и не съм имала нито едно попване. Така че специално за този скюб мога да гарантирам, че този проблем го няма и тези, които преди са използвали X-Men Winnie's Cube, ще могат спокойно да си отдъхнат с този. Както по-рано във видеото видяхте, това купче може да си сменя капачките с по-вдобнати, което се очаква да помогне за по-добър захват. Тъй като тези от вас, които редят скюб, сигурно знаят, че понякога купчето просто се изплъзва от ръцете и тези капачки са направени с цел спирането на този проблем. Сменянето им също изобщо не е трудно. Трябва внимателно да хванете капачката и бавно да я махнете, след което можете да я замените с вдобнатата. В началото свикването с тези капачки е малко трудно и не гарантирам, че на всеки ще му хареса, но поне си струва да ги пробвате, тъй като аз лично след няколко нареждания свикнах с тях и бих казала, че са ми по-удобни от другите и наистина ми помагат за по-добър захват, така че ако си купите този скюб, поне ги пробвайте и вижте дали на вас няма да ви е по-удобно с тях. А сега сигурно, след като видяхте всичко за него, се чудите колко струва и всъщност за това невероятно качество купчето е на доста добра цена от 36 лева. Сега ще ви покажа няколко мои нареждания с този скюб и също сега на екрана ще ви изскочат снимки от моите най-добри нареждания и средни времена през последните дни, в които го използвам.
Това беше всичко за днешното ревю. Отново огромни благодарности към Без паника за това, че ми предоставиха това купче. Линк за техния магазин ще има по-долу в описанието, откъдето ще можете да намерите, освен този скюб, още много страхотни купчета. Ако сега силно се надявам това видео да ви е харесало и ако е било така, може не забравяйте да го харесате, да го коментирате, да го споделяте с приятели и разбира се, не забравяйте да се абонирате за мен, тъй като предстоят още много яки ревюта и видеа. Благодаря ви много за гледането, хора. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.